Преди да продължим с нас коментата, пускаме още един зрител или зрителка. Добър вечер, здравейте! Здравейте! Наживо сте в ефира на DSTV, слушаме ви! Как се казвате? Искам да поздравя жена си. Моля? Ало, как се казвате? Казвам се Пътви. Скъпи приятели, пийте си редовно хапчетата, моля ви. Не забравяйте да си пиете хапчетата. Ама пийте ги тия от хапчета, бе, уважаеми зрители, бе. Пийте ги, не си забравяйте хапчетата, бе. DSTV, добър вечер, наживо сте в ефира на DSTV. Добър вечер! Здравейте, наживо сте, кого искате Здравейте, да искам да поздравя с патни с една песна на София Маринова и дъщеря му. Как се казва дъщеря му? Кристина! Откъде сте ви? Откъде е вашата От компания? София, как откъде са софиянките? А, така, кой квартал? Младост! От София па Ямбол. Нещо... Младост, София, младост! Аха, младост, това е друго нещо. Добре. С На кое... София Маринова някаква много хубава тежка песен искам. Добре, ще ви пуснем София Маринова. Какво пиете вашата компания? Моля? Какво пие вашата компания? Всичко, което няма. Браво на вас, пийте едно и за мен тогава. И ще пиеме само да няма сопка за хлеб, ще намерим сърдо и ще стане проблем. Какво да няма? Викам, искам да има сопка да звучи, моля те. Совка или София смък? Маринова искам някаква хубава тежка песен на София Маринова. Ще ти пуснем гармиш на София Маринова. Не, някаква тежка стара песен, моля те. Тежка, О! Добре. Ако нямах жена, леки неща ще да станат. Хубава вечер ви пожелавам. Лека вечер, целувам те. Айде обажи се, ако има нещо. На цялата ви компания и на всички. След малко ще пуснем Слави Трифонов и София Маринова, разбира се. Една след друга. Ние продължаваме с златото ми на нас коментата. Специален поздрав за съпругата Ирина от Сталийска махала Ямбол, от съпруга Ганчо и компанията. Уважаеми зрители, пийте си хапчетата редовно, моля ви се. Пийте си хапчетата, че положението е страшно. Пускаме нас коментата за съпругата Ирина от Сталийска махала Ямбол, от съпруга Ганчо и компанията и ви казваме на здраве. Айде за Сталийска махала!